До мен е Емил Костадинов, който не се нуждае от представяне, ще остане за винаги в историята на български футбол с двата гола срещу Франция и не само. Започвам с първи въпрос. Какво ви накара да дойдете да откриете тук този турнир? Някои думи да кажете за Ариана? Не мисля, че това е много добре организиран турнир, който привлича много хора и най-вече младите хора спортуват. А това е най-важното. Като бивш футболист на Байер Мюнхен, предстои един финал в Шампионската лига, на кой от двата отбора залагате? Аз лично имам пристрастие към Байер Мюнхен, но по принцип днеските отбори играят така доста не много добре срещу английски, но финала в Мюнхен, а това означава много. Кой ще стане шампион на България? Според мен е ЦСКА. Ще успеят ли да спечелят в Перник? Много се изприказва за този матч. Наистина дигна се много шум около този матч, но в крайна сметка ЦСКА е по-класният отбор. Така като страничен наблюдател вече, какво ви прави впечатление в първенството тази година? По-интересно ли е? Аз от много време съм казал, че всеки може да бие всеки, а това е интересното в последните години, това е интересното на българския футбол и затова има такива изненадващи резултати. Начало на националния отбор един ваш приятел Любо Пенев. Ще успее ли да отлепи от тият? За съжаление, нищо не зависи, не всичко зависи от него, а трябва да има и такива изпълнители, за да постигнем такива добри резултати, защото групата ни е доста тежка, но в крайна сметка дано да направи така, че най-вече отбора да играе добре и ако може да побеждава. Мерси много.